Здравейте, аз съм Галя и днес искам да ви разкажа за това оранжево бижу, което в момента ми цъфти. От гледна точка на моето растение, моят екземпляр специално, няма да се спирам твърде много относно отглеждането. Първо, нека да започна с името, разбира се. Това по етикет е Cattleya leopoldi escuro negro pintada по Лелия Милари Стръп SM /TOG. Много сложно и ще се спра малко по-подробно. Извинявам се, че губя фокус. Ще се спра малко по-подробно. Но така, нека да кажем най-грубо, това е хибрид от групата на катлеите. И като такъв го отглеждам като катлея, т.е. с пълно просъхване на корените. Моето растение е закупено от немската оранжерия Луке, както се познава по етикета. Много любима оранжерия, много неща ми цъфтят от тях. Като е закупено края на 2019 година. След това е изминала една година, докато е било под моите грижи, и в началото на 2021 е цъфтяло при мен януари месец, т.е. точно преди една година. Година по-късно отново имам домашен цъфтеж, светещ, много червен, много оранжев. Какво да ви кажа? Наистина е такъв цвета. В смисъл, когато е на слънчева светлина навън, когато се опитвам да снимам цветовете, дори светят, стоят електрикови, но да кажем, че в момента днес, тъй като е по-мрачно, това е по-реалния цвят на растението. И не знам защо, през цялото време не мога да го фокусирам. Както и да е, относно отглеждането, пълно просъхване, поливам го всъщност с киснене, проточно, както дойде. Не е пресаждано, това е саксия, не знам каква, може би десятка, нещо такова. Оригиналната саксия, непрозрачна, както съм я закупила от оранжерията. Какво да ви разкажа за самото растение? Друго, туря го горе-долу, когато туря и другите, когато се сетя. По принцип за цъфтеж туря орхидеите си, по-точно катлеите, когато новият растеж е някъде на средата на височината си, защото си представям, че може би това е момента, в който в самите растежи вътре започват да се формират цветоноси и пъпки. Един вид се опитвам да подпомогна растението с нужните му в този период елементи, точно тогава. Не съм сигурна дали това е най-удачният подход, но сякаш до някаква степен работи, поне при мен. Растението се оказа ароматно, но изключително слабо ароматно. Едва вчера забелязах, при това на втория му цъфтеж. Много слабо ароматно, но пък е свежо, пролетно, бих казала, като зюмбюл. И сега искам да ви разкажа по-подробно за името на растението. Малко е сложно да разберете неволите на орхидейните колекционери. По етикет растението е Cattleya leopoldi по Лелия Милари. Само че наименованията, ботаническите наименования на орхидеите доста се променят през последните години, тъй като съществува една такава тенденция, тъй като вече научно може да се изследват по-подробно гените на растенията и всъщност, докато преди са били кръщавани и групирани в родове и изобщо в по-големи и по-малки групи във връзка с това къде се срещат, къде живеят, през кой период на годината цъфтят и така нататък, и по визуални външни прилики или съответно разлики между растенията, това е било определящо за да се
прецени дали едно растение принадлежи към даден род или към друг род, или е един вид, или е друг вид. Но с напредването на техническия прогрес и науката, вече се правят по-подробни изследвания от гледна точка на ДНК-то на растенията и всъщност се установява, че доста растения, които на външен вид са доста различни, всъщност са изключително сходни генетично, поради което започва едно разместване и преименуване на родове, на видове, местене от една група в друга, смесване или отделяне съответно. И поради тази причина, всъщност от известно време Лелия милари не е лелия, а е Cattleya милари. Така че това в момента не е хибрид Лелиокатлея, а е всъщност чиста, в смисъл Cattleya по Cattleya. Това е едното объркване, което прави нещата по-сложни. Другото нещо, което прави нещата по-сложни от към наименование, е Cattleya leopoldi. Cattleya leopoldi доста време се е считала за разновидност на Cattleya guttata. И т.е. тук е било Cattleya, с едно Cattleya guttata по Лелия милари. Този хибрид, който е Guttata по милари, е регистриран и се казва Лелиокатлея jalapa, което е чудесно. Но в последствие се оказва, че всъщност Cattleya leopoldi май не е Cattleya guttata, разновидност на Guttata, е друг вид Cattleya и то по-точно Cattleya tigrina. В момента съществува и вариант, при който всъщност това растение е Cattleya tigrina по Cattleya милари и този хибрид между двете Cattleyi също е регистриран и носи името Cattleya florens lin. Така че всъщност това растение, което имам аз, е възможно да бъде срещнато и като Cattleya jalapa в момента, и както и като Cattleya florens lin. И примерно, ако търсите в интернет информация, може да попаднете на страницата на Sunset Valley Orchids, щатската оранжерия за орхидеи, която е невероятна и е моя огромна мечта някога да имам възможност да я видя. Там може да видите, че всъщност тяхните екземпляри на сайта им са кръстени, дадени са и двете имена. Водят се Jalapa в скоби Florens lin. Да, горе-долу това исках да ви споделя от гледна точка на именованията на орхидеите и да знаете, че няма нищо странно, обикновено, когато видите растения, които изглеждат еднакво, с различни имена, просто трябва малко да проучите и много често се оказва, че причината е не, че растенията са различни, а че просто са били преименувани и родителите са били прехвърлени от един вид в друг или от един род в друг. Иначе растението, друго какво мога да ви споделя за него, значи тигрината или леополдито или готатата, както искате, единия родител на този първичен хибрид, обикновено е много висок. Много висок. Но, както се вижда, в нашия случай това не е така. Другият родител, всъщност, Cattleya милари или Лелия милари, е дребна с тънки дълги цветоноси, които могат да достигнат до 50 см. И всъщност моето растение е наследило, така да кажем, облика си, размерите си от Cattleya милари. Тоест растението е дребно, значи това тук е, ето виждате, една педия, т.е. около 25 см. Цветоносът е тънък и дълъг. Така че всъщност имаме компактни размери на растението. Също така мога да ви споделя, че моята разновидност, тъй като това не е клон, не е клонирано растение, е получено чрез нормално опрашване, моето растение съответно
цъфти по доста по-различен начин от това, което съм срещала в интернет със същите родители, просто защото като всяко от децата взима от гените на родителите си и ги комбинира по някакъв си свой си начин и затова всъщност братята и сестрите не изглеждат еднакво обикновено, освен ако не са близнаци. Нали? Или в случая с растенията, освен ако не са получени чрез клониране. И може би да не става прекалено дълго. Това беше всичко от мен. Надявам се, че тази червенушко-оранжавелка ви е допаднала.